В този брой на предаването интересно съм ви подготвил нещо съвсем различно, а именно позволих си да направя едно предаване, което е снимано извън граница. В Германия срещнах двама наши сънародници, които застанаха пред камерата на интересно. Чуйте какво споделиха те, защо съдбата ги е отвела на 2000 км от мястото, на което са родени и което обичат безумно много. Надявам се, че тяхната история ще докосне вашето сърце, така че предаването интересно започва сега. Вече съм на летище София. След броени минути самолета, който виждате зад мен, ще ме откара в Северна Германия, откъдето ще бъде следващото предаване интересно. Здравейте, как сте? Здравейте, чудесно сме, вие как сте? Вие ще участвате в предаването интересно. Радвам се, че с такава широка усмивка ни посрещате. Кажи ми, облаче ли бяло, отде идеш, де си ми летяло, не видя ли бащини ми двори и не чули майка да говори. Вече аз, Славчо Тошев и екипа на Интересно сме в Германия, откъдето ще се реализира първото ни международно предаване. И не чули майка да говори. Това е Радо. Той се определя като истински българин и обича безумно родината си, но съдбата го запраща в Германия, където изкарва прехраната си като уличен музикант. Тя е Светлана, родена е и израснала в България. Възпитана е в добро семейство и се определя като човек на изкуството. В България тя се занимава с телевизия, но след определено време започва да се чувства недооценена и решава да замине за Германия, където се реализира в здравеопазването и работи в частна клиника. Пред един от най-големите стадиони, а именно този на Санкт Паули. Кажи ми, какво те доведе тук? Как попадна в Германия? Значи в Германия бяха всичко предварително какво е Санкт Паули и дадох да проверя какво е. И това ме доведе преди всичко музиката. Хапа и това до Санкт Паули да обичат музиката. Колко години вече си тук? И ще спите си? Вече 10 години. 10 години ще направя. А първият матч, който гледам Сан Паули до тук, за съжаление Сан Паули падна 3-2 или 3-1 се срещам. Но тогава играха в Бундеслига. Кой пен не е щастлив, когато вижда германските звезди. А освен Сан Паули, ти си от България. От кой град си? Кога дойде в Хамбург, първият град, който посети в Германия, Хамбург ли беше? Е, първо, значи, родил съм от Варна, сега съм 2 години в Хамбург, сега в момента живея в Басенов град, село Бояч. Има ли някой, който те чака в България, който се зарадва, като се прибереш? Видам се, здрави, Милека. Милека, пращаме специални поздрави на Милека, която е в Басенов град. Да. Да кажеш нещо да я поздравиш. Да и жива и здрава и да си много, много я обичам. Обичам те, Милека!
Бог. Кажи, тя идва ли ти често на гости? Да, идваме на гости, аз ходя на гости и така. И, но имам намерението да се прибирам в България. Значи Германия не е твоето място, да. Не искаш да останеш тук за винаги. Значи Германия, по принцип, ако не са пари, Германия не е... Няма живот, няма атмосфера, няма нещо, което да те радва толкова, за да останеш за винаги. Така ли, Радо? Абсолютно. Дали и сам Павли не мога да карат за винаги? В България, само да кажа, че като ли съм музикал, първо тръгна от Варна, след това в Бургас, след това в Дария Копенхаген и от Дария съм музикал. Най-много пари се изкарват от това, което се занимаваш ти, а именно с гитарата на улицата, на най-добрите и шумни места. Това е малко относително, но аз съм говорил от България. По принцип, че в България хората са народни хора, идват приеми заедно, танцуваме на улицата, много различно от улицата. По принцип, във Варна, малко Варна, дойди гребета, мисля, че просто може да възприемаш. Че можеш да свириш и може да изкарваш прехраната си по малко по-странен начин. Кажи ми, тук в Германия къде живееш? Знам, че е много трудно с жилището. Ти успя ли да намериш подходящо място? Момента живея на Чърна, на Сан Паули, на Витър. Благодарение на едни много добри хора, ето живея в голяма квартира, една стачка, много бомба. Достатъчно ти е, ти се чувстваш да си? Абсолютно. И вече си в местото си, в... Всички ни приятели са ми... А добре, като се превереш в Германия, ще кажеш ли приятелите си, които са тук в България на гости, да дойдат при теб на море, а Асеновград, твоята жена да им изготви нещо българско? Разбира се, даже мисля с години да направя фестивал на Сан Паулу в моите къщи. А ти спомена, че си фен на Сан Паулу. От българските отбори на кой симпатизираш? На Левски София. Левскар? Абсолютно. Знаеш ли на кое място са Левски в момента? А в Бета знам, че са много добри. Искава. По принцип, както видяха и украинския футбол, малко съм разочарован там. А като виждаш европейския футбол, като Шампионска лига, Лига Европа, Бундеслигата, какво ти се струва? Добре ли играеш Сан Паули? Има ли място сред най-големите в света? Значи по принцип, а политиката на Сан Паули не е за футбол. Единствената цел са борят против фашизма и фашизма. Това са единствена болка, която позволява за политическа цел. Значение, дали ще е в трета лига, дали в втора лига, дали в първа, стадиона винаги е първа. Ще те питам нещо съвсем различно. Тъй като си мъж, да правят глупости. Ти живееш на Репербан, там където са момичетата, където са витрините. Ти някой възползвал ли си се от всичко това, което предлага Репербан? Не. Не, и за това, да кажа, аз по принцип съм музикален. Имам си жена, имам се пее, но не че ли са ми предлагали, предлагали са ми други пари. Значи трябва много по-често да почне да идва жена ти, за да не те оплете някой от мрежите с тегани. По принцип не, не може, а по принцип аз съм вярващ човек. Просто вярвам в Бога. Това, което предлага на Репер Майсапа, не това са тялото. Когато успееш да избягаш от себе, преди побеждаваш тялото. Той те сега на сила да
за себе, но не мога. Кажи ми, от тези хора, които идват на мачовете, които слушат твоята музика, най-големия бакшиш, който си получавал, колко е бил? Ари! Защото това наистина е интересно да видят хората, колко са щедри хора. За цифри няма да говорим. Не е така спомнато тук да не се казвам. Но примерно за една нощ на българска заплата. Искам и аз. Затова все още си в Германия, свириш, говориш по-немски, а иначе обичаш България повече от всичко, нали, Рав? Абсолютно, аз винаги предимно пея само на български. Кажи ми, в кой град искаш да останеш, да живееш и да споделиш този живот с уникалната жена, за която каза по-рано от интервю? Ебе, аз казах село Брянци. В нашата къща, нашия дом е това. Камъка си тежи на мястото, така ли е? Абсолютно. Дами и господа, все още има хора, независимо къде са по света, те носят България в сърцето си. Радо е един от тях, затова има по всякакъв начин неща, които се предлагат от живота. Някои успяват много, други се мъчат повече, но вашето е какво сърце носиш и може да бъде. Ето, това е истинския бизнес, който прави Радо. Може да е странно, но някои хора работят в офис, други работят на стадиони, трети стоят, свирят и се чувстват много по-щастливи от повече. Само да кажа, че всеки музикант трябва да има талант, а същото време, когато си на улицата, ти трябва да пречупи самочувствието си. Дами и господа, валят подаръци по всяко едно време. И ние българите може да се учим от щедростта на тези хора. Затова, Радо, оставаме те. Благодаря ти. Бъди здрав. Чуйте ни от Хамбург. Може би съм се случайно мина, може би, може би. Този град след толкова години, може би, може би. Тя е Светлана, родена е и израснала в България. Кажи ми, облаче ли бяло, онде идеш, де си ми летяло, не видя ли бащини ми двори и не чули майка да говори. Поредният човек, който България не му даде най-доброто и избра да продължи живота си зад граница, а именно тук в Германия. Здравей, Светлана! Здравей, много ти е приятно. Радвам се, че си намерил време да дойдеш до Хамбург, да видиш как живеят и тук хората и по-специално една огромна част от българското общество, доколкото знам, над 6000 българи живеят само в Хамбург. Донесла съм ти малко баница. Дами и господа, това е българската гостоприемност. Дори на 2000 км от България, ние си оставяме българи и носим българското сърцето си. Все по-рядко срещано е човек да приготви храна, а именно тази уникална жена се е погрижила за нас, защото едното поколение, постоянно ние мъжете се грижим за тях. Как се чувствате в нашия град? Ами аз се чувствам прекрасно. Имате късмет, защото днеска много хубаво слънце. Тук обикновено е много дъждовно, много вятър има и
днеска имахме невероятен късмет с хубавото време. Винаги хората, когато са позитивни и мислят позитивно, им се случват най-добрите неща. Затова аз виждам, че ти си страхотен човек и Господ ни изпраща най-хубавото време. Кажи ми, как попадна в Германия и защо реши да продължиш живота си точно тук в Хамбург? Ами, ти спомена Господ преди секунди, но някакси това при мен се случи малко божа работа. Преди 9 години за първи път бях поканена тук във връзка с един проект, благотворителен, подпомагане на хора в неравностойно положение в България. Тук правихме изложби, показвахме филми, чрез които набирахме средства, които изпращаме в България и така нататък. И така няколко пъти идвах по работа, докато накрая тук моите приятели казаха ми, защо не останеш при нас. И така. Харесва ли ти живота в Германия? Има ли неща, които ти липсват и кое те кара да живееш тук? Да, така е. Винаги рутината на първо място и е много важно навсякъде където си да успееш да направиш едно кътче, което да ти напълня България. Дали ще с приятели, когато сме на баница или на шопска салата. Няма значение, ние българите се виждаме, поддържаме се, помагаме си. Ето сега на 11 май откриваме новата българска черква, наша вече собствена, защото до сега бяхме под наем. Така че съм много щастлива да споделя и това. Събираш ли се често с българи тук или повечето ти приятели са германци или от Германия? Не, повечето ми приятели, слава Богу, са българи. Не, че имам нещо против германците, но с тях може би малко по-нетрудно, изисква повече време, за да се сближи човек, да говориш добре език. Това е много важно в държавата, в която живееш. Малко или много да говориш нейният език, ако искаш да се интегрираш, ако искаш да си успешен в живота, образованието, езиците е на първо място. Какво ти дава Германия, което България не може да ти го осигури и си избрала да бъдеш тук? Много ми е трудно да кажа, защото аз в България все пак имах една щастлива съдба. Бях актриса, бях журналист в телевизията, правих предавания за култура. Но в един момент там нещата малко, както винаги, тръгват надолу. Да, хората на изкуството са някакси недооценени в България. Може би, това се е случило и с теб, и ти не си била достатъчно щастлива и оценена и затова избра Германия. Да, аз бях щастлива в България, защото съм духовен човек и защото си намирам там своите предмети на изкуството, на духовния живот, които са ме правили щастлива, но тук, както казах, моите приятели така малко внезапно стана всичко. Изведнъж казаха, ела, остани, опитай, ако не ти хареса, винаги можеш да се върнеш. И този опит вече трае 4 години. 4 години. Плътно тук. Но аз съм много често ходя. Моите приятели и роднини идват при мен, пътуваме заедно по света. Изобщо наистина Германия дава един стандарт, който в България все още, специално за хората на изкуството, не е така достъпен. Защото има професии в България, като IT-специалисти, знаем, лекари, професии, като бизнеса, да, които дават да се реализират висок стандарт. Дадени професии да се чувстват наистина европейци. И българите, които се занимават с тях. Ти къде си родена в България? Аз съм родена в София. Искам да кажа, че винаги и навсякъде съм се чувствала европейка. Никога не съм имала проблем с интеграция, с това как да се чувствам, когато съм в чужбина. Пак казвам, когато имаш образование, когато говориш езици, ти имаш достатъчно самочувствие да се заявиш пред света. Но дори и да ги нямаш, достатъчно е да си духовен, добър, благ човек, подаваш своя дан на света и света е широко отворен за теб. Аз разбрах, че ти си актриса, занимавала се с телевизия. А тук в Германия с какво се занимаваш в момента и това тук нещо носи ли ти удовлетворение? Да, аз се опитах. Аз знаех, че няма да мога да работя по специалността тук, че журналистиката също, тъй като езика е препятствие. Аз говоря немски, но не на това ниво, което позволява да отидеш в
една телевизия, примерно, както беше в България. Но благодарение на моите приятели имам много добра професия, отново хуманитарно, отново помагам на хората, помагам и на себе си, чувствам се удовлетворена. Така и доколкото разбирам, ти живееш сама в Германия и се бориш с всичко абсолютно сама, така, така ли? Да, но това не е някаква тежка борба, не бих я нарекла тежка борба. За мен това е живота такъв, какъвто би бил навсякъде, където и да си по света. Ако ти си човек мотивиран да вървиш напред, да сбъдваш мечтите си, би трябвало винаги да намериш някакъв начин, чрез който да продължиш нататък. Знаеш ли какво? В България все по-голямо впечатление ми прави, че жените избират лесния начин. Да бъдат отглеждани, да бъдат подсигурени и дори не е важно кой ще го направи, на колко години е, колко килограма, а просто те искат да бъдат отглеждани и да им е по-лег живота. Това при теб не го виждам, шапка ти свалям за което. Да, аз съм, слава Богу, не съм имала такива. Не съм била от този тип мислещи хора. Разбирам ги тези жени, не всеки има капацитета, интелекта може би, възпитанието, образованието, домашната среда. Всичко това е от огромно значение как ти ще позиционираш себе си в този свят. Затова много момичета, тъй като вероятно не са могли да намерят необходимата помощ в точния момент, в някакъв момент избират лесният път. Приятно ли е на тези години да си независим и да си сам? Или понякога ти е малко самотно, малко скучно тук на 2000 км от родното ти място? Това е нормално, но като си има преди, че в родината си също може така да се чувстваш, когато пък почти всички твои роднини са навън и ти пак си сам. Много е относително. Естествено, че винаги ти липсва родината, но поне за сега. Аз се чувствам добре. А кое е нещото, което най-много ти липсва в момента, като живееш в Германия? Най-много ми липсва топлото време, юга, този наш южняшки манталитет, теплотата на хората, българските планини, българските къщички, черкви, българските галерии. Аз бях човек на изкуството, както казах, много обичах да ходя по изложби. И тези неща малко ми липсват. И тук има изкуство, и тук има галерии, разбира се, но нашето изкуство е по-духовно, по-дълбоко. За мен е по-вълнуващо. Както казват, камъка се тежи на мястото. И където и да сме по света, ние го приемаме като работа, като екскурзия. Точно така, едно приключение. Както повечето българи, и ти ли мислиш някой ден да се превереш и да останеш в България до дълбоки старини? Това никой не може да каже. Естествено, че бих се прибрала. Много зависи как ще се стече животът ми от тук нататък. Света стана малък, Европа стана малка. Дали съм в България или в Германия, за мен това вече е малко, стана без значение. Аз някога пътувах час и половина, за да отида на работа. А сега със самолета за 2 часа съм от София до Германия. Да, така е, всичко стана достъпно. Да. И човек, когато е оценен дори на 2000 км, може да живее и да точно се прибира така по всяко едно време в България, без да му липсва нищо. Точно така, ще ви питам нещо и много по-различно. Казват, че българските мъже не полагат достатъчно усилия за жените. Кажи ми, как са немците? Джентълмени ли са? Превъзхождат ли ни по нещо? Трябва да бъда честна, не съм имала интимна връзка или близост с германец. Мисля, че са по-различни. Може би са по-сериозни по отношение на човека до себе си.
българския мъж малко по-така разкрепостен. Тук законите са жестоки по отношение на това жената да е защитена, особено в брака, особено когато има деца. И в този смисъл мъжете са невероятно грижовни, почти бих казала мъже-момче. И въпреки всичко, не ти пожелавам такъв мъж, защото той не е интересен. Много хубава жена като теб трябва да има българин до себе си, с който да гледат в една посока и се надявам, че ти, ако не го намериш тук, ще го намериш на една от екскурзиите си, които идваш в България. Божа работа, само това мога да кажа. Кажи ми, ти като жена обичаш да пазаруваш и къде най-често могат да те срещнат хората по магазините? Намираме се така на най-скъпата и модерна улица в Хамбург. Тук са всички големи марки. Разбира се, винаги за всяка жена е удоволствие да се поразходи, да разгледа, да купи нещо. Големите марки, като живеете в Германия, или не държиш чак толкова много на това огромно качество? Държа на качеството и на това да ми хареса. А дали е голяма марка или по-малка, няма значение. Важно е, като го облечеш, да се харесаш. За мен това е модата. Какво обичаш най-често да си купуваш? Дрехи, чанти или просто аксесуари? Ами, честно казано, всичко стига да ми хареса. Чудесна си! Благодаря ти за това откровенно интервю, което направихме. Благодаря и аз. Заповядайте! Това беше всичко от мен, Славчо Тошев, и предаването Интересно, което бе заснето за първи път извън границите на България. Надявам се, че това, което видяхте, ви е било интересно. Очаквайте ни следващата седмица, 22 часа, вторник вечер, телевизия Евроком.